Здравейте на всички! Самуил Топалов е моето име и днес ще презентирам и ще ви разказвам малко повече за металното 3D принтиране и в частност решението от фирма Meltio. Както виждате, ще разгледаме няколко направления и ще бъдем сравнително кратки, защото знаем, че на всеки времето е ценно, така че няма да разпъваме лукуми, ще гледаме възможно най-конкретно да говорим. Така, стартираме с Meltio. Това е компания, която реално е съчетана между сливането на една американска и една испанска фирма. Като целта от това сливане е производство на 3D принтери, които да радват клиентите с достъпност, надежност и лесно използване. Те имат над 50 служителя, над 100 продадени системи в цял свят и над 25 партньори за продажба, интеграция и обслужване. Това става дума за цял свят. Както виждате, това са системите, които са инсталирани към този момент навсякъде по света. Малко за металното 3D принтиране. Всъщност, такова каквото то е познато сред широката аудитория, то не се е променило последните близо 20 години. Какво означава това? Означава, че сравнително едни и същи технологии, които работят по сходен начин, са на пазара и затова Meltio всъщност предоставя така една революционна технология, един революционен подход. Така наречените препятствия за интеграцията на металните машини всъщност в случая, нали, понякога могат да бъдат и плюсове и са плюсове на тези машини, което ще рече, че въпреки, че примерно материалите са доста скъпи, все пак има много различни видове материали и те дават много различни опции за принтиране и свобода в геометрията. Тоест стандартното 3D принтиране е най-общо казано синтероване на метална пудра посредством лазер в най-разпространените варианти, но инвестицията за тези машини е доста висока, защото цялата система е доста скъпа, отделно материалите също са доста скъпи. Голяма част от тези машини всъщност имат малък работен обем. Изискват доста опит и обучения, за да може операторите да използват оборудването. Но същевременно дават наистина резултати, които по никакъв традиционен начин не могат да бъдат постигнати. Тоест, Meltio добавя стойност към пазара на металното 3D принтиране и до някъде може да се каже, че не е точно конкурент на всички останали, защото той предлага, като технология, предлага нови възможности. Тоест, когато детайлите, които искаме да принтираме, са прекалено прости за синтероване и същевременно прекалено сложни за CNC обработка, всъщност идва мястото на Meltio. Тоест, при Meltio можем да използваме технологията за геометрии, които са сравнително сложни, за детайли, които са големи и, както казахме, стоят по средата между металното синтероване и обработването, да кажем, по конвенционален начин с CNC машина. Какво представлява технологията? Всъщност, основното съкращение е Laser Metal Deposition, което така на по-прост език казано, ако сте запознати с нормалното
3D принтиране с полимери и технологията FDM. Това е много сходен процес, но в случая не използваме полимер или в кавички пластмаса, а използваме метална нишка. Тази метална нишка в България също е широко разпространена като заварачна тел. И всъщност това представлява разтапяне на тази заварачна тел и полагане слой по слой. Виждате едно кратко видео за това как се случва самия процес. Ще видим още в презентацията нататък. Процесът се състои от три стъпки. Първата стъпка – принтиране с редица материали, които към момента са разработени и се разработват още. След това имаме последваща обработка, евентуално, ако е необходима такава. Може да бъде термична, може да бъде машинно обработен детайла. И последната стъпка – отстраняването на детайла от работната платформа. Към момента Melteo предлагат 5 различни вида материали, които са разработени от тях, което означава, че и профилите за принтиране от софтуера и в машината също са оптимизирани, така че след един бърз курс всеки един човек да може да започне да използва оборудването ефикасно. Системата е отворена, което означава, че могат да се използват и всякакви други различни материали, които могат да влязат в машината като ролка и могат да минат през екструдера като сечение. Но за използването на такива материали, които не са тествани, е необходимо съответно да се направят тестовете и да се намери оптималният профил, така ако можем да се изразим, най-общо за принтирането на този материал. Към момента виждате три вида стомани. Титан и никел са материалите, с които може да се работи директно. Сега няколко думи за механичните свойства на детайлите, които излизат от машината. Плътността на детайлите е 99,998%, което означава, че те практически са си абсолютно плътни. И тази микроструктура всъщност отговаря абсолютно по механични свойства на микроструктурата на един, да кажем, обработен чрез CNC или изляд детайл. Височината на слоя, която можем да използваме в машината, е от 0,4 мм до 1,2 мм, което означава, че можем да направим принта си по-бързо, за да спестим време, особено ако ще го дообработваме в последствие, или можем да го направим по-фин и всъщност изобщо да не използваме постобработка. Но можем да използваме и постобработка само на местата, където това е необходимо, където примерно ще тече определена течност или детайла ще се свързва с някакъв друг компонент от машина. Тоест така можем да спестим време, както при принтирането, така и при постобработката, като обработваме местата, които са ни важни. Друго, което позволява тази технология, е принтирането с два материала, което при нито един друг 3D принтер с метал не е налично. Тъй като тук използваме нишки, всъщност се получава така, че могат две нишки да бъдат редувани и така да се постигне интересен краен резултат, който всъщност да дава добавена стойност или да бъде по-ефективен самия процес, т.е. ако принтираме с скъп основен материал, да кажем подпорите да бъдат направени от по-евтин такъв. Също така, интересно приложение е правенето на детайл, който в сърцевината си е от един материал, а външността, черупката му е от друг материал. Т.е. могат да се постигнат различни качества във вътрешността и на повърхността на детайла. Най-общо как работи, имаме два фидера, в които са заредени материал А и материал Б,
и те се сменят абсолютно автоматично в рамките на 5 секунди. Тоест, ето един нагледен пример. Тук имаме 120 пъти смяна на материала за този куб, който е 60 на 60 на 60 мм. Два вида стомана. За 5 часа и 20 минути са принтирани килограм и 700 грама материал. Относно трите решения, които предлага производителя, само бих искал да спомена, че освен самият 3D принтер, технологията позволява да бъде интегрирана към CNC съществуващи машини или роботизирана ръка. Така, въпреки че това са три различни продукта, така и на външен вид, нали, на първо четене изглежда, всъщност единствената разлика между тях е възможностите за размер и геометрия на детайла, които ще бъдат принтирани. Важно е да се отбележи, че инсталацията на тези въпросни решения или енджини се прави в съвместна работа с така наречените фирми-интегратори. Това са фирми, които са отговорни за безопасно внедряване на системите на Melteo в техните системи, с които ние и производителя работим съвместно за постигане на добро решение във всеки един конкретен случай, тъй като има различни CNC машини като марки, като големина, различни роботизирани ръце, така че всеки един случай е различен и се разглежда отделно. Така, поради тези причини, всъщност, всички въпроси, които са свързани с самата интеграция на продуктите, биха могли да бъдат отговорени след консултация с производителя Melteo и разглеждането на всеки един индивидуален случай, така че при допълнителен интерес и въпроси от ваша страна ще се радваме да обсъдим всички допълнителни спецификации, които са за конкретния проект. Така. Най-общо за трите системи. Първата система е 3D принтера, който имаме наличен и в нашия офис и ще видим набързо с кратко лайв видео, което колега ще се включи и ще ни покаже. Системата е много надежна, изключително лесна за работа, безопасна за внедряване дори в така офис пространство и на доста достъпна цена, особено в сравнение с всички останали метални системи. Малко технически спецификации, може да работи с до 2 ролки, теглото на цялата машина е 250 кг, 1200 вата е силата на лазера, което са 6 лазера по 200 вата, има и водно охлаждане, което също е към тази система. Интеграцията към CNC всъщност позволява хибридно производство. Тоест в една и съща система ние можем да произведем детайла от нулата чрез Melteo и след това да го обработим чрез CNC рутера. Може би това е така доста добър вариант за всеки, който, всяка фирма, всяка компания, която притежава вече такава CNC машина и всъщност операторите работят с нея, познават я и това позволява по-лесната интеграция на 3D принтиращата част, защото тя е във вече позната и работеща система. Малко технически спецификации за нея. 90 кг общо тегло, отново силата на лазера е същата, отново до 2 ролки може да се използват, размера на материала е същия, отново имаме водно охлаждане. Както виждате, това е една и съща система, просто интегрирана на различно място. Ето какво представлява и
самия лазер, главата с лазерите, закачена и внедрена на CNC машина. Едно кратко гифче за това как работи. Всъщност първата част, ето тази, виждате изграждането на детайла. Тук вече отнемаме и го дообработваме. И всичко става в един работен обем. При интеграцията с роботизирана ръка, всъщност това отключва възможност за още по-голяма свобода в геометрията и свобода в работния обем. Отново, ако операторите познават системата, това със сигурност е плюс, защото се използва същата система и могат да се правят изключително големи и сложни детайли. Спецификациите в общия случай са абсолютно същите, като всички предни, които видяхме. И тук вече има малко по-голяма конкретика относно какво е необходимо за една успешна интеграция на Meltio Engine с роботизирана ръка. Но, както казахме, в тези детайли няма да навлизаме толкова и те ще бъдат разгледани конкретно вече, когато има интерес за това и влезем във връзка и с производителите. Едно бързо клипче пускам, за да видите всъщност цялата система как работи. Така, относно апгрейди и аксесуари, две думи. Да споменем един апгрейд, който може да се вкара в системата, е така наречения hotwire или пускане на висок ток през самия материал, което го загрява и всъщност спомага лазерите да разтопят материала по-лесно, по-успешно и по-бързо. Съответно, другия вариант за апгрейд е Dual Wire, което ще рече използването на два материала, което всъщност е опция, може да не се поръчва. Какви са приложенията в различните индустрии? Всъщност, първоначално това би могло да бъде система, която да бъде в образователни центрове, университети, където да се изследват както технологията, така и материалите и различни свойства на принтираните части. Разбира се, за всякакви резервни части и производство на части за различни машини, цехове, леярни, за резервни части в редица индустрии, както и за малки серии, отново в общо взето всяка една индустрия, където има метални детайли. Как да разберем кога Meltio е нашето решение? Значи, първо, когато детайлите, които се изработват с висока стойност, т.е. са от скъп материал, като например титан, и са трудни за обработка или за изработване като цяло, когато обема на производството всъщност са една малка или по-малки кратки серии, когато геометриите са средни по сложност, т.е. нито са за CNC, нито са за метално синтероване, когато теглото на детайлите е между 1 и 50 кг, размера е от 5 см до метър и когато се търси евентуално подобрение в геометрията на детайлите, т.е. примерно вкарване на канали за охлаждане.
няколко нагледни примера с време за печатане, стойност, тегло. Третия пример всъщност е точно пример за детайл, в който са вкарани каналчета за охлаждане, което само по себе си предоставя така, ако мога да се изразя, предоставя възможност технологията да блесне, тъй като по стандартен начин тези канали или няма как, или изключително трудно биха могли да бъдат създадени. А когато се принтира този детайл, всъщност след 30 часа имаме директно функционален метален детайл, който би могъл да бъде, нали, оптимизиран по този начин. Виждате няколко примера, които са създадени с енджина на Meltio, инсталиран на роботизирана ръка. Много интересни, сложни и трудни геометрии, които всъщност са създадени за изключително кратко време и стойността им е в пъти по-ниска от тази, която би била, ако се създават по стандартен конвенционален начин. Още няколко примера. В средата виждате детайл, както и в дясно, детайли, които са принтирани и до тях имаме и обработеният им вариант, след като вече са минали на CNC. И отново няколко детайла, които всъщност са с роботизирана ръка направени. Отново геометрии, които много трудно биха могли да бъдат създадени по стандартния начин и са доста, доста по-скъпи. Така, това беше всичко от мен, свързано с презентацията. Сега ще се радвам да отговоря, ако мога, на въпроси, които евентуално са възникнали, или съответно, ако аз не съм достатъчно компетентен да отговоря на тях, да ги запишем и да се консултираме в последствие и да отговорим на тях.